Така, днеска трябва KVM-а. И тук стигнахме Node Info предния път. Така. Само до Node Info май минахме. Така. Shutdown Destroy-ния ги минахме. Така. Първо да обясня някои странности тук, пак да ги припомня. Старта си е старт, обаче shutdown е soft reboot и soft shutdown и съответно това нещо трябва да се поддържа от кърнела на виртуалката. Т.е. кърнела на виртуалката трябва да поддържа ACPI коловете, които ще му бъдат изпратени от хост машината. Има случаи, в които просто може да си компилирате кърнел, примерно за Linux-ите, в който да изключите ACPI support-а в виртуалката, това е голям проблем точно за тия за шатдауна. Ако искате да го шатдаунате, да му дръпнете кабела, дестрой, директно му спира ток. Сега, ребута, по принцип има ребут, обаче ребута работи само когато шатдауна ви работи. А ако не работи ребута ви, може да направите някаква процедура от типа, примерно, VS hash shutdown, да видите, да изчакате, да кажем, 20-30 секунди, да видите дали ще се шатдауне сама VM-ката и след това, ако не успее, дестройвате я и я стартирате наново. Един вид, това е power cycle на VM-ката. Освен това, имате едно нещо, което е suspend. Suspend-а означава, че виртуалката като виртуалка ще остане пусната на вашия компютър, т.е. на хост машината, тя ще взема ресурси и освен, че ще взема ресурси, нищо друго няма се случва. Идеята на това е, че се използва един трик в kernel scheduler-а на хост машината. Виртуалката като процес, виртуалката е като обикновен процес за хост машината. И хост машината може да си прави каквото си иска с този процес, като нормален процес на тая машина. Администратора там може да даде, примерно, kill stop на този процес и този процес никога повече да не му се заделя процесорно време, съответно като не влиза в процесора, не се изпълняват нови инструкции, той нищо не върши. Но ръмта, която е заел, си остава заед. Подобна е логиката за suspend-а, което ви дава възможност да направите suspend program на съответната виртуалка. Това има смисъл, ако в момента, в който вие сте пуснали тази виртуалка, тя генерира супер много CPU load, т.е. в общи линии натоварването на тази виртуалка е само за CPU и от тук нататък искате да го спрете за мъничко, за да може да пуснете нещо друго, но искате това да се продължи откъдето се спряло, без да има нужда да рестартирате процеси и така нататък. Suspend тогава върши работа. През останалото време Suspend е малко безмислен. Затова имаме Hibernate. Hibernate е малко по-различно нещо. Идеята на Hibernate е да спрете процеса, точно както е Suspend Run. Само че след като го спрете, да изкопирате всичката информация, която е в паметта в момента за тая виртуалка, да я запишете в един файл. И следващия път, когато решите да стартирате виртуалката, тя да се ресторне директно от този нов файл, който вие сте създали, който е цялата информация на паметта. Тоест, виртуалката ще направи един файл, който е голям точно толкова, колкото заета памет има в момента вътре в нея. Ако нямате толкова място на диска, не може да направите Hibernate. Това е готино, защото това с CPU натоварването често се случва и освен това, ако това ви е приема виртуалка на вашата машина или пък в офиса ви, където просто се налага да пуснете нещо друго, трябва ви RAM, трябва ви някакъв друг ресурс, приема CPU, не искате да съспендвате към RAM, защото това ще ви вземе само RAM-та, направо спирате, сейвате цялата виртуалка и после ресторвате, когато ви трябва. По този начин процесите, които са работили вътре в нея, няма да спрат. Единственото нещо, което се нарушава е очевидно мрежовите конекции, защото съответно, като спрете една виртуалка днеска и я пуснете с една седмица, не може да очаквате, че мрежовите конекции ще се останали живи за цяла седмица. Освен ако не сте си направили точно по този начин софтуер. Така, сейв. И след това Restore, мисля, че може да се ползва и за
съспенднатите, но по принцип съспенднатите само трябва да им дадете старт и те си продължават от там, където са били. Обикновено на дефалтна инсталация на Debian и CentOS, Fedora базирани дистрибуции, в тази директорика ви се намират сейф файлчетата, които обикновено се казват така, както ви се казва името на виртуалката. Освен това, вие можете, ако искате, да го направите и ръчно, като дефинирате друго име и друг път до този файл с Safe Image Define. Така, мрежата. Мрежата е много, много гадно нещо в виртуалките. И причината да е гадно е, че самата мрежа може да се получи странна в контекста на една физическа машина. В една физическа машина, като направите 20 виртуалки, тези 20 виртуалки могат да бъдат вързани всичките само към един интерфейс, примерно, или всичките да ги направите на мрежа, т.е. на меш, или да ги направите на шина и така нататък, може вие да си изберете каква топология ще направите. И като направите някаква по-смахната топология, като например две виртуалки, използват за гейтвей трета виртуалка, която трета виртуалка използва за гейтвей четвърта виртуалка и почвате да виждате колко странно почва да става това цялото нещо до момента, в който вие излизате вече от хост машината. Изведнъж подобен сетъп може да стане наистина изключително гаден. Защо това се случва? Защото що администраторите просто не сетъпват всичките виртуалки да излизат през физическия интерфейс на хост машината, защото може да направите, да имате нужда една или две виртуалки да бъдат достъпни през мрежата единствено и само от други две или три виртуалки. Което обаче искате така да направите първите две виртуалки, че никой отвънка от физическата мрежа на хост машината да не може да ги достъпи тях. Те се едно да бъдат изолирани. Това са обикновено апликейшени, които са сензитив, данните, които са на тях са сензитив и не е много удачно по принцип да има мрежов достъп до тези виртуалки. Това нещо се случва и при други ситуации, но най-често е това, когато искате да ги изолирате от мрежата. Сега, при да обясня тия командички тук, да ви обясня какви типове мрежа има, защото това е доста странно. Може би най-лесно ще стане, ако нарисувам нещо първо. Така. Така. Нека приемем, че това правоъгълно чудече го направя сега е хост машината ни. Така. И ще направя още няколко правоъгълнчета, които... Не, колко правоъгълнчета? Направя ще слава няколко виртуалки тук в това нашето. Хоп. Ето ни го. Едно, две, три, четири, пет. Така. Хоп. И сега ето това нещо така. ETH0. Чете ли се това ETH0 тук? Добре. Значи, идеята е простичка. Само, че не е тук. Имаме... Айде, де. Пара 0. Така. Ето това тук ни е бридж. Switch. Всички знаем какво е Switch, няма какво се притесняваме от това. Switch-овете, знаем как работят. Представете си, че това е прост Switch, не, за 10 лева сте си го купили. И той върши работа, като вържете всичките кабелчета, да свързва компютрите по някакъв паралелен начин на Layer 2. Не, всичко това е много хубаво. Сега обаче си представете, че този Switch го емулирате виртуално в хост машината. Ето както е направено и тук е така. Софтуерът, с който се конфигурира това нещо, се нарича Bridge Utils. По принцип ви трябва да сложите в кърнела support за Bridge в нетворкинга. Това след мъничко ще ви го покажа къде е. И единият вариант, който е най-често срещан, е всяка една от тия виртуалки да си я вържим към бриджа по все едно с кабелче. Така и от тук. Е.
почти го целих. Добре, няма да рисувам много, защото само се бавя. Така, приемаме, че всичките са навързани в този бридж. Ако всичките са навързани в този бридж, това означава, че те са в един broadcast domain. Не? Така. И това, което можем да направим е, да вкараме и ETH 0 е тук е така в този бридж. Да вкараме и ETH 0 да е свързан с този бридж и тогава, тъй като всичките са в един broadcast domain, изведнъж ние просто все едно сме добавили там, където ни е кабелчето на ETH 0, сме го извадили това кабелче и сме го пъхнали в друг свич и просто от него свич сме бутнали още едно кабелче към нашата хост машина. Тоест, ето ни е хост машината и за да стане малко по-лесно разбираемо, ето този свич го копирам, хоп, славам го отвън. И това е как ETH 0 е била вързана към този свич. Не е така. И изведнъж аз решавам, че няма кабела да бъде към този свич. Ами е тук е така. Свича е тук е така. Ще го преместя насам. И ще сложа още един. Така. И това, което съм направил на практика е да свържа двата свича. Не е така. Да кажем, че първоначално ETH 0 ми е била вързана е тук е така на този свич. Всичко е ясно и просто. След това обаче добавям нов свич и просто вързвам двата свича с един кабел, ето го кабел, и вързвам ETH 0 на този кабел. А сега си представите, че е този целият сетъп, ето така, съм го направил вече по този начин вътре. И на практика свича, който ми е отвън, през ETH 0 е този, а бриджа ми, упс, така, бриджа ми е ето това тук. Ясно? Така, по този начин всички тия машинки вече изведнъж се оказват в същата мрежа, в която е този свич и вече могат да си комуникират. Всичко просто, лесно и ясно. Проблемът е, че този свич е виртуален свич, този тук в хост машината и тъй като е виртуален е доста бавен. Т.е. там ако постигнете 150-200 мегабита е хубаво, не? Гигабит не съм сигурен, че може да се получи без това нещо да ви направи по-голям оверхед на самата машина. Друг обаче проблем възниква. Вие имате свич във вашата физическа машина и този свич, на него виждате трафика на всички машини, но и тези машини, всички тия виртуалки, виждат трафика на ETH 0. Т.е. вашия трафик. И ако направим съпоставка на и малка връзка с мрежова сигурност едно, тук някои от тия виртуалки може да, тъй като те там си имат root достъп, не могат да правят всяки маги, може да направи една лея две атака и изведнъж нашия трафик на хост машината, вместо да минава през някакъв рутер тук навънка, да минава през първо някои от виртуалките си и след това да излиза навънка. Това е безумно, но е възможно. И съответно не е много удачно, не, разбирате, че съответно този сетъп точно не се използва навсякъде, особено като се има напред колко несигурна среда дава. Не, ако продавате тия виртуалки на клиенти, на практика не ги контролирате вие, на практика ме бахте проблема с това нещо, защото вие не знаете кога ще ви удари. Верно ли обяснях това миналия път? И тогава за кого никой не ми каза? Добре. Netlist-а тогава съм го обяснявал. Не, тия неща тук не мисля, че съм ги обяснявал с Netlist-а. Autostart и така нататък. Добре, сега да ви покажа командичките. Специално Autostart-а, защото аз не го мисля, че съм го пропуснал предния път. Etclibvirt. Така. Тук имате една директорика QEMU. И в тази директорика имате една директорика Networks. И тук е така, виждате ли, има едно файлче, Default. Този XML дефинира някаква мрежа. В моя случай това дефинира Virtual Bridge с този MAC адрес, този IP адрес и раздавам DHCP-та на този Virtual Bridge от този range. Така. Сега, ако имам дефинирани малко повече мрежи, повече от една, т.е. аз тук мога да дефинирам колко си искам виртуал бриджове и да ги разделя виртуалките на тия са, дето ги познавам, тия са, дето не ги познавам и да правя файлове само за тия, дето не ги познавам. Имате и много важно нещо, е тази директорика AutoStart.
В нея обикновено имате линкове към... Не е задължително са линкове. Някои хора съм виждал директно да слагат там файловете за конфигурацията на мрежата, но по-често са линкове към файлчета, които са в горната директорика, към XML-ите в горната директория. Ако тук има файл, линк или файл, това е файлът, който ще се зарежда и тая мрежа ще се стартира всеки път, когато libvirt се стартира. Разбирате, libvirt не виртуалките, не хост машината, а libvirt демона. Това е toolchain, който ви дава възможност да контролирате всичките виртуалки. Когато той се стартира, тогава тук се проверява в autostart и се стартират всички мрежи. Така. Другото start, stop, remove, мисля, че ви... Тук има един трик за мрежата. То е когато libvirt контролира мрежата, имате някаква дефинирана мрежа на някакъв интерфейс, libvirt също ви ресетва и forwarding rule-овете абсолютно всеки път, като се рестартира. Tables... секунда. Аз тук може би съм undefined тази мрежа и затова не ми ги е изчистил. Принципно във forward chain-а тук ви добавя два рула. Единия е забранява целият трафик отвън, от бриджа към, към навън, а другия от вън към бриджа и съответно, каквото имате на, на този бридж, на практика няма интернет и там ви трябват VSH Help креп нв и ви трябвате и тия нова филтър, за да може да предефинирате тези рулове до нещо, което вас ви устройва. Така, от мрежите тук няма нищо друго. Така, сториджа. Сториджа е малко странен. Идеята на VSH е да може да менажирате много сториджи, много виртуалки с едно нещо. Един tool и това нещо да ви е подредено по лесен начин. И идеята на това е, че обикновено сториджа ви може да си го разделите на ефтин и скъп сторидж, на мрежов и локал и така нататък. Всеки може да го дефинира по различен начин. Примерно някой може да кажат, това е сториджа само за development машините, това е сториджа само за live машините, за production environment, така че всеки се дефинира по различен начин и се разцепва сториджа. Важното тук е, че хората от libvirt са се сетили за това нещо и първо дефинират някаква група от група от сториджи. И вие в тази група дефинирате какъв тип е тази група, т.е. дали ви е local, дали ви е network, по какъв начин се достъпват тези файлове, които ще бъдат вътре в този сторидж. Вие скажете, pull list ви дава на практика информацията за какво имате в момента. Само, че не тук. Тук. Така. Ще кажа. Pull list. Почти го оцелих. Така. И сега за този pull. Трябва да видим някаква информация. Pull info, default. Така. Това ни казва, че целият pull, т.е. целият сторидж, който е добавен в тази група, има толкова гигабайта, толкова гигабайта в момента са заети, толкова в момента са свободни. В моя случай този сторидж е директория и... чакайте малко, трябва да има още малко информация. VSH help grep pool. Добре. VSH. Дефайт. Това тук. Аз знам, че е директория, защото аз съм го направил, но ако вие трябва да разберете че директор, какъв тип е, тук е така. В XML най-отгоре ви пише какъв е типа на сториджа ви. И след това случая, тъй като това е директория, ви казва коя е директорията, която се експортва, с какви пермишени е била и тия двете не съм сигурен за какво са. Така.
Storage Pool, AutoStat. Значи и за мрежата, и за Storage Pool-овете имате тази опция Net AutoStat и Pool AutoStat. Идеята е, че пак ви се копира това XML на друго място и съответно, когато се стартира LibVirt, то ви проверява дали съответния storage е available. Като примерно, ако използвате мрежов storage, ако не е available, LibVirt ще се опита примерно да го монтира за вас с настройките, които вие сте дали в настройките на Storage Pool. Така че, ако имате някакъв NAS, който достъпвате, при рестарт на LibVirt, а ако в момента съответния ви storage не е монтиран, той ще се опита да си го монтира сам. Така, Start Destroy Start за стартиране на Storage Pool, Destroy е за спирането на Storage Pool, а Undefine премахва XML за съответния Storage Pool. Сега, тук има нещо трики, което не съм сигурен дали съм обяснявал. Vires Hash, Edit и само да видя някакви листи. Да. Така, да кажем, не това. Vires Hash, Edit. Това е XML-а на самата виртуал. Сега, няма да го разглеждаме много. ETC, LibVirt, QEMU. Ето е тук, ви се намират XML-ите. Тоест, ето е този Debian XML, е нещо, което отворих преди малко. Само, че ако го отворите е така и редактирате този файл, LibVirt изобщо не пука за това какво вие сте редактирали, защото той не знае, че вие сте отворили този файл, че вие сте редактирали този файл. За да можете да кажете на LibVirt, че това нещо се е случило, единият вариант е да релоднете LibVirt-а, etc, init, LibVirt. Тук нямам init нещата, но по принцип е LibVirt да и тук пишете reload. И сега като го напишете това нещо, като дадете Enter и LibVirt би следвало да отиде да си препрочете всичките XML-и и да ги зареди в паметта си. Не знам защо, това не точно винаги работи и поради тази причина е по-удачно направо да помогнете LibVirt да му кажете, че ще променяте дадена VM-ка, XML-а на дадена VM-ка и просто си казвате името и това ви отваря XML-а. Съответно, след като затворите този файл, запишете си промените, затворите този файл, LibVirt веднага знае, че вие сте променили този файл, си го релодва и това винаги работи. Така, това нещо важи за мрежата също, т.е. ако едитнете XML файла, обаче не релодните LibVirt, вие нищо не сте променили. Ако искате да го промените веднага, NetEdit, мисля, че VSH NetEdit, Default, и ето ви го това нещо. Същото имате Pool Edit за едитването на Pool, не за Storage Pool. И по този начин казвате веднага на LibVirt, че вие сте променили нещо, че продължавате, че той трябва да го прочете, за да направи нужните промени. Така, Storage Pool-овете можете да си крейтнете по схема, взимате един XML файл, като е онова нещо, което преди малко ви го показах, и този XML файл го подавате на VS Hash Pool Create и това нещо ви създава на практика един Storage Pool. Другия вариант е да седнете и да почнете да описвате точно какво имате предвид и започвате Pool Create As и тук задължително ви е името, задължителен ви е type, задължителен ви е, т.е. зависимост от това какъв тип ви е Storage Pool, понякога ви е задължителен и таргет. Останалите неща не са задължителни, има доста опции тая команда. Продължавате, гледате, правите го както трябва. Накрая, след като сте го създали, всичко би трябвало да е наред. Сега, Storage Pool обаче, примерно както е в моят случай с оная директорика, аз ако добавя един файл вътре в тая директорика, LibVirt няма да знае нищо за този файл, защото аз този файл не съм го добавил през LibVirt. И съответно, ако искате LibVirt да провери дали това файл, дето вие сте го добавили, наистина го има в тази директория, обикновено е хубаво да кажете VS Hash Pool Refresh, т.е. да кажете на LibVirt-а да отиде на този пул и да го види, да си препрочете какви файлове има в него и така нататък. Независимост от типа Storage Pool, различен action се взима, в случая с директорията, просто препрочита директорията, за да види какво ново има там. Така,
Сега, това нещо, което направихме с Storage Pool, обаче искам да ви го покажа и как става с LibVirt-а, с VirtManager-а. Ето тук е така, отивате на Details на хост машината и на хост машината имате е тук Storage, добавяте си нов Storage, казваме, ще кръстим MM, и тук ето ви ги типовете, които поддържам аз. Сега, това е много важно да кажа. Зависимост от вашия билд на LibVirt и коему, тук ще имате различни неща. В случая, тук това изцяло зависи само от LibVirt, не, да не знае някой да ме псува. Това зависи само от как сте си билд на LibVirt, какво ви поддържа вашия LibVirt. Примерно аз на едни други машини в офиса, тук имам по-дълъг списък, а на едни други машини пък имам само три неща в този списък. Така че зависи какво вие сте си енейбълнали в билда. В случая на това тук, това е LibVirt-а, дефалтния LibVirt на Fedora, съответно това е как ми идва LibVirt-а от там, така са ми го билднали хората от Fedora. Така, избираме, че това нещо ще бъде директория, даваме му forward и то ме пита в коя директория ще ми бъдат файловете. Еми, ето тази ще бъдат примерно. Хоп! Така, току-що ми създаде един нов storage pool. Ако аз стоя в тази директорика var lib-lib-virt-mm, значи е тук е така var lib-lib-virt и е тук е така. Има ли мама директория? Има мама директория. Е сега тук примерно точна A, B, C и D файловете. Ето ми ги файловете A, B, C и D. Апс. И хоп, хоп, тук виждате ли няма нищо. Сега пак ще отворим, да кажем, че може нещо да не е рефрешнало. Интерфейсчето, хоп, хоп, няма. Не, в дефалт ми има къде са ми файловете, обаче и тук е така, няма никой. И хоп, това е рефреш бутончето, което прави VSH pull refresh и оп, появиха ми се файловете. Разбирате ли? Това е цялата идея тук на Storage Pool. Тук са ми файловете на моите виртуалки. Ето ми в дефалта, тук имам някакво копия на някакви демота, CentOS, Debian, Fedora, Windows и даже имам тук. Идеята на това нещо е тук да си групирате в един Storage Pool вашите си виртуалки. Важното нещо е, че много трудно се мигрира, не е лесно да мигрирате една виртуалка от един storage pool на друг storage pool, т.е. не е тривиално. Не е невъзможно, но не е тривиално. И в повечето случаи трябва да е шатдаунте виртуалката. Така че имайте го предвид, като си организирате storage pool-овете, по какъв начин ще ги организирате, защото местенето не е най-лесното нещо. Мрежата по същия начин, пак цък-цък, язък, е тук е така, избирате си някаква мрежа, типа мрежа, която се поддържа в вашата инсталация на LibVirt, зависи не от вашата. Типа мрежа, която ще видите тук, зависи от вашата инсталация. В случая тук имам NATI Routed, на други машини тук може да видите Mac VLAN и разни други такива по-странни неща. Така, да кажем, че го оставим така. Това ни е последния сетъп. Оп, изведнъж имаме вече една нова мрежа. Тя се стартира onboot. Като щракнете тук onboot, на практика в ETC, LibVirt, QEMU, Network, XML, деца е кретнал, който се казва FFXML. След това е линкнат в AutoStart директорията. Трябва да ви е ясно какво прави този интерфейс и какво имате на конзола, защото нещата са малко странни. Така, това го спираме и го изтриваме, защото не ми трябва. Така, и това ще го изтрием, защото не ми трябва. Delete pool. Да, искам да го изтрия. Така. И продължаваме нататък с волюмите. Сега, във всеки един storage pool, вие трябва да си направите волюм. Защо волюм, а не файл? Ами защото зависимост от storage pool-а ви, той може да експортва директно блок девайси, т.е. партишени. Т.е. може да ви експортва партишени, може да ви експортва блок девайси, може да ви експортва директория с файлове, така че не може да се дефинира какво точно ще бъде, какъв точно ще бъде storage-а за вашата виртуалка. И за да има едно общо наименование, се използва volume. То това нещо идва и от Logical Volume Manager, там виртуални партишени един вид правите. И сега вашите виртуални партишени може да си ги създавате като пуловете, като
дефинирате, копирате си от някой току-що дефиниран вече волюм от някоя другите виртуалка, която сте нацъкали през интерфейса, и си едитвате просто волюм XML-чето, т.е. така както сте го кръстили XML файла, и после създавате нов, базиран на този XML. Другия вариант е отново тук да отново да почнете да дефинирате опция по опция какво точно имате предвид, и тук е много важно нещо, какъв формат ще бъде вашия волюм. RAW формата дефинира, че не, случай, че това нещо е файл. Сега, тези тук са формати само за файлове. Така, тъй като това са файлове, имате вече варианти на как ще бъдат подредени данните вътре в този файл. Единият е RAW, т.е. какво запишете, това нещо се записва в файла, съвсем нормално, все едно ви е нормален партишън. Botches се използва само за bootloader обикновено, т.е. аз лично знам, че се ползва само за bootloader, и може да има някой, дето го ползва и за нещо друго. Това е специфичен файл формат, който така се нарежда данните в Apple-ите обикновено. Qcall и Qcall 2 са по-нови формати, които дават възможност, специално Qcall 2, сега Qcall вече почти никой не ползва, защото е старата версия. Qcall 2 ви дава възможност да направите един файл, в него да го направите sparse файла, аз ви обясних това нещо там за че трябва да бъде празен файл по средата, това е sparse файл, и този sparse файл, като почнете да го попълвате, в един момент от времето да може да кажете, ами сега всички нови записи не искам да се пишат в този файл, ми отстрани най-отзаде, почвай да пишеш записите. Това нещо се нарича snapshotting, за да можете така както ви изглежда файла, да може да го копирате целия, едно към едно, а пък промените му да се нареждат отдолу накрая. В момента, в който премахнете този снапшот, който вие сте направили, тези всички промени се изсипват вътре в файла, и вие като направите нов снапшот вече, цак, пак почват да записват промени надолу. Готиното на снапшотите е, че ви дава възможност да направите примерно бекъпи на странни неща, които по принцип постоянно променят дадени файл. Примерно, ако си направите Qcall формата, не е полезен единствено за виртуалки. Ако ви трябва примерно да бакъпвате MySQL, два варианта имате да го направите на file system level, и единият вариант е, не, докато работи MySQL, това е много важно, докато работи MySQL, единият вариант е да използвате Qcall 2 формат, другият вариант е да ползвате LVM и да правите снапшоти, както се пише по файловете, вие замразявате файловата система, все едно сте ударили shutdown бутончето на компютъра и power бутончето на компютъра, и можете да копирате абсолютно всички тия файлове, без като сте сигурни, че те няма да се променят, без да се притеснявате. И с Qcall 2 и с LVM може да го направите. LVM е доста по-бързо решение от гледна точка на перформанс, но Qcall 2 пък е решение, когато нямате възможност да направите LVM и върши работа. Другите Qet и VMDK са други файлови формати на други виртуализации. Аз честно казвам, не съм запознат с тях. VMDK-то или беше на VMware, или беше на Windows. Май беше на Windows, ама не съм 100% сигурен. Така, освен създаването на волюма, вие можете да направите един друг трик. Можете да клонирате вече съществуващ волюм. Готиното на това нещо е, че представете си, имате една виртуалка, това ви е тестовата среда, тя си работи много хубаво, обаче в един момент искате да изпълните в тази тестова среда нещо, което може да я затие цялата. И на мен съвсем наскоро ми се случи, в четвъртък вчера един колега дадохме достъп до една нова машина, той се логна и докато деплойваше, изтри абсолютно цялата информация, която имаше на тази машина. Хубаво, че само на неговия акаунт, защото не успява да сипе цялата машина. Обаче ако знам, че се тества нещо такова, и знам, че това ми е виртуалка, би било много готино преди да му дам достъпа на този колега, директно да направя един calling на сториджа, и в момента, в който той го затрия, да кажа, чакай малко, и да върна стария имидж, да рестартирам виртуалката и всичко 6. Не, без никакви грижи. Това става с volume clone, не, vol clone. Казвате текущия volume, новото му име, и казвате в кой pool искате да създадете този клонинг. Готиното на това е, че по този начин можете да преместите на практика една виртуалка от един storage pool в друг storage pool. Съответно, трябва да я рестартирате.
Всички волюми, които сте направили, независимо дали те са клонинги или сте ги крейтнали с create, create as, се регистрират с delete volume. И пак казвате в кой pool. Така. Да, снапшотите. Снапшотите тук на LibVirt-а се имат предвид, че са, те са малко по-различни. Повечето хора, когато им кажете снапшот, си мислят основно за диска. Сториджа, да му направите снапшот, да го спрете до един момент, да копирате каквото се е случило до този момент, да продължите нататък и да си работите и от другата страна. LibVirt обаче няма това предвид. LibVirt има предвид снапшот на цялата ви виртуалка, което дава възможност да направите снапшот, който да включва и текущото memory, и както е било е така, все едно сте направили Hibernate, само че не го правите Hibernate, оставяте виртуалката да продължи да се работи, и това нещо, като го пуснете, прави снапшот с цялата памет в момента и може да я пуснете на друго място. Един интересен трик тук е, един приятел беше написал си функция в PostgreSQL за някакви неща да му обработва. Обаче си функцията, явно програмистите си бяха оставили ръцете и тя залупваше постоянно. И като залупи, PostgreSQL беше по такъв начин направена, т.е. самата функция така беше направена, че вземаш един лог, който на практика блокираш цялото PostgreSQL. Целият PostgreSQL сервер. Не само log query, не само един процес, ами абсолютно всички процеси на PostgreSQL спират да приемат записи към базата. И проблема е, че най-вероятно знаят как да го правят, ще се тачне с GDB към PostgreSQL, ще отидеш, виж променливата къде е и просто ще подмениш стойността на тази променлива, както се работи PostgreSQL и ще излезеш от лайл цикъл. Всичко хубаво, обаче това нещо тя се експериментира, защото това, ако ви е лайв базата, дето въртите приема кредитни карти, сметки и така нататък, е неща, дето са опасни. Не е много удачно да го щупите, нали, да, по този начин, и като експериментирате би било готово, а не мога ли да взема цялата памет, така както работи в момента, целият процес, всичко, и да го копираме тук и така, и върху това копия аз да си чупя колкото пъти искам, разбирате ли? Ето това е снапшота, който ви дава LibVirt с KVM. Мисля, че същото нещо се поддържа и с Xen, но не съм 100% сигурен. В случая тук аз съм ви показал не този снапшот, а съм ви показал само диск-онли снапшот. Идеята е да това по-често използваното нещо. По този начин си правите снапшот на даден диск имидж, на даден диск волюм и този волюм след това ще го ползвате примерно за бекъпи. Снапшотите, които имате с снапшот лист и повече информация за самия снапшот с снапшот инфо. Някакви въпроси до тук? Няма. Добре. Така. Продължаваме нататък. Миграции. Много често се налага да шатдаунете една физическа машина и като е шатдаунете, съответно всичко, което дърва на нея, спира да работи. Когато обаче имате вашия софтуер работи върху виртуалка, физическата машина не е чак такъв проблем да е шатдаунете, защото софтуера ви предлага една възможност. Ако двете машини са физически в една и съща мрежа, т.е. в един и същ broadcast domain, нямате абсолютно никакъв проблем да преместите една виртуалка от едната физическа машина на другата физическа машина. И тук се използва изцяло снапшотинг идеята. Снапшотвате паметта в един път и я копирате на другата машина. Снапшотвате диска веднъж, копирате на другата машина. През това време, докато сте копирали, тук са се агрегетвали нови промени и така нататък в паметта, в диска. След като се премине initial синка, това нещо почва да синква постоянно. Колкото се може и всеки път, какво се промени, до един момент, в който просто спира за малко е това. Просто много малко, вече много начесто почва да синква, много малка информация. Спира за малко едната машинка, спира и диска и казва, оп, пускаме този диск. Пускаме тази виртуалка и единственото, което се случва е няколко секунди, даже по-малко от секунда обикновено, да се апдейтнат свичовете с MAC адреса, на кой под се е появил. Защото изведнъж все едно вие сте извадили един MAC адрес от един под, сте ободнали на друг под. Това е нещо, което се случва. Нищо повече. Всичко работи,
Live Migrate се нарича това нещо. Много готино, много рядко на практика съм го виждал да го ползват, но това е една от най-красивите богинки на виртуализацията като цяло. Да можеш да мигрираш една машина и съответно като мигрираш всичките виртуалки от този хостнод, можеш да го извадиш, да му смениш хард дисковете, да му смениш ръмта, да му смениш дънната платка, ако искаш може да го изхвърлиш, да сложиш друга машина, няма никакъв проблем. Щом там вече няма нищо работещо, всичко е наред. Как става това цялото нещо с миграцията? Ами тая мигрейт командичка, не е нищо сложно на практика. Ето една командичка го мигрирате от едната машина на другата машина. Напомням пак, това трябва да е в една и съща физическа мрежа. Сега, обаче, има един проблем. Това главното, кратичкото, работи само когато сториджа между двете машини е shared. Тоест, примерно сте експортнали някакъв NFS, NAS, SAN, така нататък. Ако нямате shared storage, изведнъж нещата стават малко по-сложни, защото идеята на миграцията, която е live, когато сте с shared storage, снапшоти не прави отдолу, защото няма нужда. Сториджа веднъж като пишете от едната страна, пише на централното място на виртуалката и от другата страна виртуалката винаги вижда последните промени. Така че нямате никакви грижи с това. Обаче, ако просто имате една машина с 4 хард диска тук и една машина с 4 хард диска тук, които не са shared storage, или не сте си направили върху тях shared storage, казваме, че са local storage на двете машини, пак може да направите live миграция. Това имате предвид, примерно на Fedora няма да ви работи, на CentOS няма да ви работи, на Debian Post, на Stable примерно няма да ви работи. Трябва ви последна версия на кърнела, последна версия на, разбирайте, нещо повече от 3.9 ми се кърнел, libvirt.d и QEMU. Там приемете, че последна версия е най-добре за миграцията, защото аз каквото тествах предните версии, предните няколко месеца, това е съвсем скорошна информация, не работеше, не работеше правилно, а пък последните версии работят муцка. Много съм доволен как се чувстват нещата там. Как да го направим това нещо сега? Приемаме, че на машина А имаме, ето е този имидж, на който рънваме дадена виртуалка, от който рънваме дадена виртуалка. Трябва да видим колко му е размера на този имидж. Това нещо го правим с QEMU IMG info. Това не дава информация за този имидж, колко е голям. Защо ни е това? За да можем да крейтнем на машина B абсолютно същия имидж. Крейтваме го, но на празен. Това е много важно. Празен. И съответно, това нещо, като сме го видяли, от другата страна правим QEMU IMG create, същия тип RAW. Ето е тук е така, казваме 8 GB, защото сме видели, че 8 GB, 6. Направили сме това нещо, след това следващата командичка Live Migrate, което прави освен паметта, отдолу прави и снапшоти на хард диска, на сториджа и го мигра. Работи. Не, аз като го показах това нещо на едни познати в щатите, от които тогава взимахме виртуалки, ми казаха, това нещо не е работило, никой не е работило, пък ние го ползваме вече 2-3 месеца това нещо с Live Migrate. Много доволен от нещата, които се случват. Специално това тук е показано в нашия офис, виртуалките, как съм ги местил. Създаването на нова виртуалка. Аз ви показах едно голямо QEMU едно предния път, което трябваше да научите, нали, до сега да знаете всяка една опция на изуст и съответно да не четете и тези глупости, които съм написал тук и да не кажете, че съм в грешка. Ама на практика, вие не сте чели, мен ме мързи да уча такива неща и ето това е минималната команда, с която може да създадете нова виртуалка и да я пуснете с QEMU. Това каза е абсолютния минимум, защото това беше доста по-голямо, но това е абсолютния минимум. Може би може да пропуснем, какво мога да пропуснем от тук? Нищо, не, това е абсолютния минимум, който ни трябва, за да стартираме виртуалката. След малко с бакъпите. Къде ми остана това? Значи, ако искаме да крейтнем виртуалка от тук, даваме New, и тук нещата са доста по-лесни. Избираме как ще инсталираме. Аз лично обикновено инсталирам с Local ISO, т.е. свалил съм си net install на дадената дистрибуция. От тук обикновено може да му кажете, дай му CD, ама аз както предния път забелязах, съм си извадил CD-то и съответно няма как да да му дам физическо CD, обикновено му давам някакъв файл. Тия файлове са от вашия storage pool.
Не знам дали забелязахте, но малко се забави, а пък това ми е на локалната машина. Искам да ви кажа, че това, като се вързвате по мрежа, може да чакате до 10-15 минути, за да ви се зареди този скрин е тук. И да кажем, селектваме CentOS 5.10, Net Install, избираме го. След това тук дефинирате каква операционна система ще бъде, какъв тип на операционната система и даваме Next. Следващото нещо, да му кажем колко ресурс ще му дадем. Забележете, че тук пише up to, т.е. това ви дава максимума, който имате на машината и това ви дава максимума, който имате на машината. Може да крейтнете виртуалка с толкова ресурси, колкото имате свободни в момента. Не повече. Т.е. ако ако хайбернейтнете дадена една или две виртуалки, само временно, и тук му дадете, примерно, както е случая 8 гигабайта, да мога да му дам максимум, ако аз изпра виртуалката и му дам 8 гигабайта на тая, това ще види, че има 8 свободни, ще направи тая виртуалка, няма проблеми. След това, обаче, аз мога да стартирам другите две, защото тая не е за 8 гигабайта, да? Тя просто се ми дава максимум 8. И вие можете така да базиките малко ръмте и да създадете малко повече виртуалки на по-малко ресурси. В момента, в който обаче всичките виртуалки решат да си поискат ресурсите, става грозно. Така, следващото нещо, трябва да направите диска, сега вместо ползване QEMU, Volcrate, така нататък, ето тук е лесничко, само казваме дали го искаме спарс или не, колко голямо, можете и преди това, можете, ако имате готов имидж някакъв, да му дадете този имидж и ще направите виртуалката с този имидж, но в повече случаи тук създавате някакъв нов. Последното нещо тук е да му настроите мрежата и да му кажете дали ще използвате QEMU или KVM. QEMU означава, че ще правите емулация, а KVM означава, че ще правите паравиртуализация, т.е. очаква се някакъв кооперейшън между кърнела на хост машината и кърнела на виртуалната машина. И казвате каква е архитектура. Сега, това са архитектурите, едно от трики. Ако кърнела ви не е 64 битов, 64 битовите архитектури тук не може да ги избирате. Просто не може да ги емулирате там. Всички останали можете. Ако е 64 битов, може да емулирате абсолютно всички. Тези архитектури, които виждате тук, са архитектурите, с които сте дали като опции, когато сте компилирали QEMU. Тоест, предните неща, които видяхме от списъците, бяха се как сте компилирали libvirt. Специално тук за архитектурата на процесора зависи изцяло от как сте компилирали QEMU. Казваме от това, даваме finish и то ни стартира една виртуалка, ни прави XML-чето, което е за самата виртуалка, след това ни прави XML-чето, което е за волюма му, след това го стартира. Алокейтва ни имиджа и го стартира. И това нещо е на практика виртуалката, която ние може да си направим и на ръка. Така. Това обаче аз ще го шатдауна и ще го изтрия. Така. Бекъпи. Тук е сложна работа с бекъпите. Виртуалките, ако ги бекъпвате, са принципно големи файлове, които костото е, че ако ги бекъпвате докато те са живи, т.е. докато някой работи върху тях, в момента в който копирате файла, да приемем, че ползваме CP. Ако копирате този файл от едно място на друго, в момента в който го копирате, по средата той може да се промени от source мястото си и съответно вие не копирате този файл, който в началото е бил неговия state, а копирате някакви промени, дето се случват постоянно по този файл и това пречи. Фак. Продължаваме. Сори. Така, бекъпите. Значи, ако копираме по този начин файловете, имаме много голям проблем с това. Защото това означава, че файла, който сме копирали, на практика е unusable за нас. В момента, в който го пуснете, най-вероятно, ако имате късмет, ще ви попита за first second на файловата система, защото нещо се е променило и може би ще може да го рекавърнете този бекъп. Но в повечето случаи е възможно изобщо да не можете да го рекавърнете този бекъп и си оставате предсакани с това, да и само да сте загубили времето и ресурсите, за да копирате този файл.
Съответно, може да ползвате LVM за бекъпи, като използвате LVM снапшотите и да направите снапшот на волюма, в който ви се намират всичките... Не, тук си говорим за logical, LVM волюма, който сте дали на libvirt, в който сте направили на storage pool за libvirt и в него сте направили файлчета, които са ви файлчета или logical volume, които са ви волюмите, върху които работят виртуалките. Та можете с LVM да си направите snapshot на този волюм, да копирате всичките информация от този волюм и тогава вече да продължите нататък. По този начин нещата работят доста по-добре. Другия вариант е да ползвате Q-Code 2 имиджите и третия вариант е спирате виртуалката, копирате файла и пускате виртуалката. Това е straightforward. В общи линии други начини за бекъп на самата виртуалка от хост машината няма. Просто това са вариантите. Трябва да поддържате някакъв тип снапшот, ако искате да го правите лайв. Имайте предвид, че бекъпите стават бавно, отнемат много време, отнемат много ресурси като I.O. и като мрежа. Значи, ако вие правите един adsync на даден файл, който ви, току-що сте снапшот на волюма с всичките файлчета за виртуалките и почнете да копирате, да кажем, 200 гигабайтова виртуалка на друга машина. 200 гигабайта не са малко. Дори на 10 гигабитова мрежа ще отнеме някакво време. И сега, това време е толкова хубаво ще го отнеме, обаче вие в същото време, ако използвате тази виртуалка, тя обикновено има някакъв трафик към нея. Има писане. Отчетете това нещо и когато правите бекъпите си, ги направете по такъв начин, че те да не ви костват перформанса на цялата машина, т.е. да не ви ползват повече, повече от половината I.O. и второто, да не ви ползват повече от половината мрежа. Това е много важно, защото когато ползват повече, очевидно останалото използвате малко повече от това, което ви носи пари. Разбирате, бекъп е бекъп, то е много хубаво нещо да го има, трябва да го има. Обаче, ако си отрежете клончето, на което стоите и клиентите не ви носят пари заради това нещо, не е хубав бакъп. Разбирате ли? Той не ви върши работа. Така, конфигурацията. Имаме XML-ите на виртуалките, ги имате в etc/libvirt, което името на виртуалката XML. В AutoStat директориката, тази в което, а не в Networks, има линкове към VM-ите, които ще бъдат стартирани onboard. И под onboard разбирате, когато се стартира libvirt, защото вие може да се стартирате машината и да спуснете libvirt един месец по-късно. Обаче той един месец, ако в тази директория имате линкове към тези XML-и, те ще бъдат стартирани. И за мрежата ви го показах. В тази директория ви стоят имиджите обикновено. Това е на дефалтните инсталации на libvirt и в CentOS Red Hat базираните и в Debian Ubuntu базираните дистрибуции. Така че тези файлчета, тези места трябва ги запомните, защото често ще ви се налага да влизате в тия директорики. Така, аз искам сега да разгледаме малко конфигурацията на дадена виртуалка. Така, видя се хашетит. Така, тази конфигурация тук е един XML, който няма нужда да го знаете целия наизуст, обаче трябва да се ориентирате в него как е уредено всичко. Първо ви казва какъв тип ви е виртуализацията, която използвате, т.е. това QEMU KVM в Virt Manager-а, ето е тук е така, първото нещо в целия XML. След това името на вашата виртуалка. Ако клонирате виртуалка, обикновено този Unique User Identifier е различен, но ако вие клонирате на ръка, т.е. копирате си имиджа и после копирате XML-а, това нещо го смените, защото ако се получат два еднакви UID-та в един кластър от хост машини и вие мигрирате една виртуалка от една хост машина на друга, където има също UID, може да станат странни проблеми, е описано в кода. Това дори не е документирано, е описано в кода на libvirt-а. Така че никой не може да ви каже какво точно и как точно се щупи. Но е възможно да се щупи нещо.
След това имате паметта. Паметта може да я дефинирате в мегабайти, в гигабайти, в килобайти. В случая тук е дефинирана в килобайти. Това тук, memory, е up to limit-а ви, т.е. колко максимум може да ричнете. А това тук вие с колко RAM ще бъде стартирана виртуалката ви и след като е стартирана, това тук показва колко RAM има в момента. Каква RAM сте й дали да локира. Така, това Virtual CPU Placement има едни допълнителни настройки, те са доста за всяка една виртуалка. Ето е тук е така, на процесора имате конфигурация, можете да кажете какъв точно тип да ви е процесора, след това може да му кажете какви точно фичери да има този процесор, след това може да му кажете каква топология да има и тия неща всичките се описват в ето XML, ето тук е така, обикновено. Много често тук има само тази информация и нищо повече, защото никой не си играе да ги прави тия къстъм сетъпи. Е, тук сега идват малко странни неща. Първо казвате каква операционна система ще бъде това нещо, като след това казвате на каква архитектура емулираме и е това машин PC1.2. Това тук машин трябва да ви емулира все едно дънната платка. Тук казвате на кое му каква дънна платка да ви емулира. И на практика това не е... Най-просто се обяснява, че е дънна платка, но на практика това е версията на кое му с фичерите на QEMU, които искате да включите, да ги подавате на емулатора. Ясно? И това зависи. Това, защо наблягам на това нещо? Защото когато апгрейдвате на ваш, ще ви се случи, ако сега започвате да се занимавате с виртуалки, ще ви се случи да апгрейднете от текущата си версия на KVM на по-нова. Ето това тук ще трябва да го смените най-вероятно и ще трябва да лиснете на QEMU какво поддържа като machines. Обикновено QEMU-KVM M главно, ви дава листа с supported machine types, обаче, примерно в по-новите билдове, QEMU-KVM няма такава бинарка и машин трябва да ги гледате от документацията някъде, какво се поддържа. Тук трябва да го сетнете това нещо, това, което се поддържа, защото може да ви кажа, че може да го стартира, защото такава машина няма. Което е малко странен отговор, няма такава машина, обаче... Има се преди, че просто такива фичери не се поддържат от QEMU. Така го четете. Следващото нещо е какво предавате на виртуалката като допълнителни параметри, ACPI, APIC и Physical Address Extension. Часовника ви към какво е вързан и след това имате какво да се случи, когато power off-нете машината, когато ребултвате машината и когато машината ви крашне. Т.е. тук може да направите като крашне да си остане off. Разбирате ли? Или като ребултвате да отиде в off state. Никога да не се стартира отново. Или пък при power off, пък никога да не се дестройва. И тези неща може да ги опишете точно тук. Надолу дефинирате девайсите и тези девайси, едно от най-важните неща за мен е, ето е това тук. Забележете, че на моята Fedora има QEMU-KVM. Както и казах, това на по-новите по-новите вирдата, това изобщо го няма. И щом го няма, имат много голям проблем, защото като мигрирате една виртуалка ръчно от едната система на другата система, и това няма да ви тръгва и ще ви казва, че такава бинарка няма и вие ще тръгвате да търсите кой пакет ви дава тази бинарка и ще установите, че никой не ви доставя такава бинарка и ще чуете какво подявате стана. И аз съм го ял тоя и в KVM канала в Freenode почти всеки ден има поне по един такъв, който тъкно се е натъкнал на тоя и се чуди какво става. Никъде го няма документирано това и трябва да четете изменлинг листи, кой как си оправил сам проблема, са бил сетил. Аз съм почел, не съм успял със сетя сам. Е това нещо го подменяте и на новите, тук обикновено има QEMU-System- и тук вече зависи от каква архитектура сте дефинирали тук горе, трябва да изберете примерно QEMU-System-i686. Това е, което трябва да сложите тук, на този емулатор. Ясно? Защото на старите, е това QEMU-KVM е една бинарка, която на практика после стартира тия другите бинарки, с подаваем аргументите, които вие сте подали на QEMU-KVM. Просто в зависимост от това какви параметри вие сте подали, решава коя точно бинарка да се стартира. И пенсионирали са го това нещо, вече трябва да използвате директно съответния емулатор, който трябва да познавате.
Така, оттам нататък девайсите, съответно това ви е диска, това ви е XML, който ви е за диска на практика, виждаме, че той е с QCall формат и даже виждаме, че той има и снапшот. Не, този е направен от снапшот, извинете. И използва Virtio драйвера. И така нататък. Останалите неща не са чак толкова интересни, а да, само при клонирането е тук е така. Не забравяйте да сменете MAC адресите, защото като пуснете две машини с еднакви MAC адреси, стават драми. Така. Аз за мрежата, като съм говорил предния път, споменах ли за VX1? VX1. Явно не, щом така никой не се усеща. Това след мъничко. Първо да обясня за VX1-а. Когато имате свичове, свичът мрежа, ако направите тази свичът мрежа много голяма, трябва да имаме предвид, че повечето свичове, дори много скъпите, имат MAC адрес таблица от по 65 000 MAC. Което, когато имате много свичове, не е доста трудно постижим. Обаче, ако пускате по 100 виртуалки на един хост нод, което е възможно да го направите, изведнъж се оказва, че да постигнете 65 000 MAC адреса не е вече чак толкова голям проблем. И това е много голям проблем вече за свичовете, защото те редовно почват да флъшват MAC адрес таблицата си и перформанса на мрежата ви почва да пада драстично. За да нямаме този проблем, едни много готини хора от VMware и едни други от... кои бяха другите? VX1 е единия протокол, имаше още един, който в момента ми бяга. Се измислим протокол, при който да може да вържете хост машините, ето е това правоъгълниче, с друга хост машина, с друго правоъгълниче и трафика, която излиза от ETH0 тук, да си излиза, да направите тунел между ето е тази машина и другата, и когато излиза и е насочен само към другата хост машина, т.е. две виртуалки си говорят, обаче едната на едната хост машина, другата на другата хост машина, тогава този трафик винаги да минава през тунела и съответно да не ви излиза трафик с MAC адрес дестинация, MAC адреса на виртуалката на хост B, ами да ви излиза трафик с MAC адрес, destination MAC адрес, MAC адреса на хост машината, където се намира виртуалката B. Ясно? Трика на това нещо е, че тогава всяка една хост машина си прави собствена MAC адрес таблица, която е доста по-голяма, доста по-бързо се обработва, защото все пак имате CPU, а нямате някакъв dedicated процесор за точно определен тип работа. И тия CPU-та на хост машината не се очаква, че са доста по-бързи. И по този начин може да скелвате страшно много. Не? Този проблем е засечен от Google, Amazon. Тия малки фирмички, дето ръмват по, по една-две виртуалки, те са го досетнали този проблем и се реши, че трябва да го адресират по някакъв начин. Това е тяхното решение. В момента протокола се стандартизира. Аз не съм тествал. Това нещо е много красиво, много хубаво и трябва да се ползва. VX1. Така. Следващото нещо е конзолата и дебъгинг. Веднъж като стартирате една виртуалка, преди малко видяхме виртуалката, на мен директно ми се отвори едно прозорче. В това прозорче аз виждах какво се случва, се едно има монитор закачен на този компютър. Това се нарича конзола. В KVM имате два варианта на конзола, серийна и VNC. VNC е нещо като Remote Desktop, да, точно това търсих, Remote Desktop на Windows, само че просто ползва друг протокол, не, друг начин за предаване на данните. Аз лично повече харесвам серийната конзола, защото е текст, защото можеш да селектваш, да пействаш, да правиш доста магии, които ако е JPEG, алпата, който виждаш, не е баш така, не е по-сложно. Значи, как може да се вържете с населена конзола? Ако важното е, че трябва да сте настроили виртуалката да има серийна конзола на 7.0, трябва да сте и добавили 7.0, тя да го е активирала, не, добавяте, активиран, и чак след това хост машината може да се вързи на този 7.0, дето е добавен и активиран. Това нещо става, като се вързвате, VDS хаша има възможност
да се възва към remote libvid data. Тоест няма нужда вие да се възвате, да стоите на една машина, т.е. на всяка една машина да се възвате и да изпълнявате VS Hash локално. Вие можете директно да му кажете на VS Hash-а къде не са към дадена машина, казвате какъв тип е машината, кое му или Xen, и му казвате PZ SSH, може да е с SSL TLS, и след това му казвате с какъв юзър, на коя IP, на кой порт, и това систем си е дефалтно, трябва да го има, и след това казвате каква команда искате да изпълните. В случая изпълняваме конзол, тук пише VMName, и това ви е името на виртуалката и приключвате. Това нещо става доста по-лесно с virt-менеджера, защото само дабл-кликвате и получавате VNC-то. Обаче, по някой път, ако имате 100 виртуалки на този хост нод, доста ще почакате само докато се конектнете до него. Така че, има си плюсове, има си минуси. Второто нещо, което тук мисля, че е прекалено адванс за вас, но все пак ще го спомена, ако трябва да дебъгваме виртуалка, представете си кейс, в който трябва да дебъгнете кърнел, защо е забило вътре в виртуалката, имате един вариант, да вземете командата, кое му командата, ето ви стартира самата виртуалка, и да си спрете виртуалката, да я пуснете наново, обаче само като вие пейснете командата, не давате на libvirt да ви я пуска, ами вие си пускате виртуалката ръчно. Съседни командничките, излежете всичко. Това, което трябва да добавите в командничките, е само -gdb и казвате на кой IP адрес и на кой порт искате да може да се вържете към това, кое му. Това е, вързате се към емулатора. След което на хост машината отивате и отваряте копието на кърнела, който ви е на тази виртуалка. Ако не сте си направили копия по-рано, трябва да си монтирате имиджа на тази виртуалка някъде и да си копирате кърнела на тази виртуалка на хост машината. На хост GDB-то му казвате, че това е бинарката, която ще дебъгвате, и след това GDB има една готина опция да се възва ремоутли към нещо, което ще се дебъгва, и това нещо става с target remote и съответния адрес, който сте зашили на кърмото по-рано, и вече може да дебъгвате кърнела. Повечето кърнел девелопери точно така да бъгват кърнела, защото няма нужда да се чупят физически машините, те могат на виртуалката да се чупят колкото си искат, да видят на различни процесори, архитектури, как ще се държи техния код, и да чупят много странни неща, които по принцип не може да ги видите, защото кърнела докато работи, не е удачно да го дебъгвате вътре той докато работи, вътре от него. Обаче от хост машината, на която той работи, т.е. той се пада отдолу по-надолу, и отгоре може да ви пресичате неговите колове към хост машин, кърнела и така нататък, все едно сте между кърнела и хардуера, което е супер готино за кърнел девелоперите. Има някои странности, примерно ако трябва да бъгвате proprietary кърнел модули, дали точно те са причината да ви чупят кърнела. Да, това е един много готин начин да видите този проблем и да го решите. И друго интересно нещо точно по този начин, може на практика да си дизейблнете лайсенсинг на разни такива странни кърнел модули. Така, имаме чести проблеми с libvird, и то просто не е безпроблемна система. Много често се случва, когато спирате една машина, ако не сте си спрели сами виртуалките, libvird ще се опита да направи сейф на абсолютно всяка една. Обаче, вие ако просто не разберете защо толкова много се бави шатдауна на тая машина, може съвсем така мъжката да отидете да натиснете бутончето, машината да се рестартира, не, всичко ще наред, защото ще се ребутне машинката, обаче като се върне машинката, сложили сте libvirt да се стартира автоматично като бутва, libvirt да се стартира и примерно 4-5 виртуалки, дето са се опитвали да се сейвнат, когато вие сте натиснали бутончето, се опитват да се рестарнат. И те никога няма да се рестарнат, по простата причина, че вие не сте записали целия им стейт в момента, и те ще се рестарнат на някакъв gibberish стейт, най-вероятно могат да ви се сипят сториджа, на който рънват. Обикновено не се случва така, защото KV има някакви сейфгард за това нещо, но е възможно. Има историята, познава такива случаи. И сега, ако искате все пак да си стартирате виртуалките, трябва да отидете в libvirt-images, да отидете да намерите файла, който се казва името на вашата виртуалка.save, и да го изтриете. В момента, в който го изтриете, само трябва да рестартирате или да релоднете
LibVirdato и да си статирате вашите виртуалки. Помага. Решава много проблеми. Аз веднъж се чудих сигурно 2 дни, защото една виртуалка не се стартира. Не ми беше толкова интересно и пусках и чаках да се стартира. Чаках, нищо не се случва. Особено на мен този кейс не ми беше точно както ви го обяснявам сега с автоматичното стартиране. Тя тази виртуалка по принцип не е стартира. Обаче някой е бутвал машината с копчето, докато тази виртуалка е била стартирана. И имало сейв файл, само не това сейв файл не бил цял. Другото място, където може да намерите сейв файлове, това е в vadlib.vir, кламу сейв. Там файловете обикновено се казват както се казва в виртуалките. Ако ги изтриете, нещата тръгват. Има и други issues с LibVirt, обаче тия са основните, които мен лично ме притесняват за начинаещи хора с КВМ и LibVirt. Някакви въпроси ще имате за КВМ? Имате ли нужда от почивка? Аз ще бъда тук максимум до 5:30 и след това заминавам, защото тя е хора на Rails Girls. Нямате въпроси, почивка? Добре, искам да напомня, че това ни е за последно в петък. Изиграха ни много кален номер с залата. От другата седмица сме в четвъртък от 7 часа в 325. Не е моята най-любима зала, но какво да направиш? Четвъртък. Защото аз исках да е във вторник, но в сряда, като ми се обади Бирус, каза, че във вторник няма свободни зали. Забържете тайминга. Предната седмица аз ми бях писал, мисля, че във вторник, един имейл, и сряда, следващата седмица по-късно, на мен се обажда, че не става във вторник. Нещата не са винаги такива, каквито очакваш. Остава за следващата, сме се разбрали заедно с това, което е от тази седмица. Така, което означава до следващия четвъртък. Следващото нещо, което искам да ви чувъркам е чарутинг. Чарутинга е нещо много старо, много готино и много абюзвано. Обаче е важно вие да го разберете, защото е много странно за повечето хора, които за първ път се срещат с него. Някой знае какво е чарут? Изключвам вас тримата там. Добре. Така. Идеята е много проста. Всяка една програма в Linux, дървото на Linux тръгва от слеш. Всички сме съгласни с това, не? Някой да не се съгласява тук? Супер. Значи, всички програми казват, че основната им директория е слеш, е тая директория. Всяка една директория, като се стартира, казва в коя директория се е стартирала релативно на слеша. Винаги е релативно на слеша. И съответно, ако аз стартирам един shell, ето е тук в тази директорийка, то този shell ще има основна директорийка slash и пътя до него ще бъде slash home, any, bin, bash. Не е така. Аз сега представете обаче, че аз искам да направя нещо друго. Искам да стартирам програмата така, че тя да си мисли, че слеш не е тази директорика, ами слеш е тази директорика Ани. И това е точно чарут командата. Идеята е, когато стартирате дадена команда, да кажем, ето е binbash, вие да му кажете в коя директорика ще трябва той да смята за root директория, и оттам нататък този bash си мисли, че това е основната директория, като правите ls на слеш, ви показва какво има само, тук виждаме, че има само bin директория, ще ви покажа само тази директория. Което е изключително странно, но да, така се прави. Просто премествате директорията една навътре. Следващия път, като си говорим за namespace, ще ме разберете за какво стана. Просто там става сложно. Така, защо подявате някой трябва да прави тия глупости? Това е първият въпрос, който им хрумва на хората, като им обясня предната схемичка. Много е странно, но в някои случаи просто един софтуер може да му трябва... Libc е основната библиотека на C. Ясно си на Linux. Съответно, тази библиотека може да има версия примерно 2.7. Обаче вашия софтуер да му трябва Libc библиотека, която е версия 2.8 или по-нова. И се оказва, че имате един много голям проблем с това. И то е, вие за да може да инсталирате 2.8, трябва да преинсталирате абсолютно целият софтуер, който имате на машината, само заради този един едничък гаден тъп софтуер. Което практически не е удачно и повечето хора не биха седнали да преинсталират цяла машина заради един софтуер, като изключим банките.
Нормалните хора биха си помислили как това софтуер може да го ръмнем на същата машина с другото липси. Има някакви хакове, това нещо да правите пътища, глупости, линкове или да го направите така, че да стартирате софтуера. Обаче така ще направите машината ви ще ръмва 2, 3, 5 липсите. Например, този ми слаквер, на който ръмва в момента, до преди 2 години имаше 4 или 5 липсита, за да може да ръмва софтуер от 99-та година насам. И някой от този софтуер в някои от по-новите липсите се чупише и новия софтуер пък се чупи с старите липсите и не проблемация. Обаче това нещо е много трудно и тегаво за поддръжка от гледна точка на пътища. Ако имате възможност да копирате липсито и да го сложите в една друга директорика и просто да стартирате софтуера, той ето е гадния софтуер, дето иска от 2.8, да го сложите, да му кажете, ми това ти е root директорията, в тази root директория има lip, в която lip има само lipsy 2.8, изведнъж този софтуер вече може да работи съвсем нормално и не му пука, не ви пречи и на една машина може да ръмвате софтуер, дето ръмва с lipsy 2.6, с 2.7, с 2.8 и там на сколкото искате липсита, просто в различни директории. И всичките ще си мислят, че слеш е слеш. Това е готиното. Второто нещо, изолацията на софтуера. Представете си, че вие трябва да помните някакъв нов софтуер, който до момента не сте го виждали какво прави, не знаете как точно работи и тръгвате да цъкате по интерфейса и изведнъж нацъквате нещо и то почва да твие цялата файлова система. И просто не сте разбрали какво сте цъкнали, то точно така се получава, и оттам идва цък-цък язък. И това нещо се случва, колкото и хората да не вярват, няма ми се случи на мен, не ми се е случвало, няма такъв софтуер. Тия са хора в denial. Те до момента, в който не им се случи, те са в denial, те просто са побъркани, че вярват си, че това няма такова нещо. Има много такъв. И тъпото е, че има такъв, дето даже няма да ви пита yes, no, когато ви затрива цялата файлова система. И ако вас това нещо ви притеснява и не знаете ни как точно това ще се отрази като пуснете този новия софтуер, не е по-добре да сложите в една директория, където слеша, който е слеша, не е баш слеша на вашата цяла машина и съответно като този софтуер тръгне да мисбихейва заради някаква глупа опция, дето не сте догледали, той ще затрие само тази директория и всичко в нея, включително и себе си, и да ви сте спокойни вече, защото и него го няма. Това е много готино, чарута помага точно за това нещо. И security. Това е абюзът на чарута. Чарут никога не е бил правен за security. Изцяло той е бил мислен за първите две неща. Първите две неща са нуждата породила чарута. Не security. Security е нещо, за което се ползва в момента. Чарут и security е нещо, за което много хора смятат, че чарут е insecure. Защото той с годините, като не е бил мислен да е secure, не е имал възможност да изпълните чарут командата отвънка в... Да изпълните чарут командата тук, да влезете в дадена директория и после да изпълните чарут командата с две директории, точка, точка, наклона, точка, точка, наклона и съответно да се върнете тук. Ако човека е тук, където сте го сложили, софтуера тук, където сте го сложили вътре в директорията на Ани изведнъж, той може да направи чарут две точки назад, две точки назад и да излезе от този чарут, той не е секюр, но очевидно има проблем с това нещо. Да не казваме, че има проблеми с файлови системи, глупости, доста трикове има за излизане от чарута, available вече. И просто хората не са го мислили това нещо. В момента чарут, като систем кол, говорим в кърнела, не ви позволява вече да правите чарут наобратно. А има допълнителни пачове в, например, GR Security кърнелите, кърнел пача, там има допълнителни security механизми да се проверява това, този чарут, дед го правите, точно какво се опитва да прави, в пътя, дали наистина има, дали този път е навътре или навън от тая директория и съответно това нещо много помага да си секюрните машината. Вече наистина чарут се използва доста сериозно и за security. Защо така? Защото като сложите едно софтуер, че дето не знаете, че може по някакъв случай, по някакъв начин да бъде кракнато и не някой да влезе да ви експлойтне машината, като го сложите в една друга директорика, той ще има достъп само до файловете в тази директория, ще бъде ограничен до това, което е там. Като там може да махнете абсолютно всичко, което не ви трябва, всички библиотеки, които не ви трябва, да няма хедери за билдване и така нататък, можете да секюрните енвайрмента и да го направите специално за този софтуер. И този софтуер да може да си работи там без никакви грижи. Така, до тук някакви въпроси? Няма.
Добре. Чадото обаче се дели на две неща. И тук е малко като ада и рая, защото имате един вариант, в който вие можете да чарутнете апликейшена, да си смените root директорията, преди да сте си стартирали апликейшена, което може би тук трябваше да ги разменя тия неща, защото обикновено това е ада, не, да направиш този чарутът environment. А другия е, след като сте стартирали една програма, тя е била стартирана с дадена root директорика. Тя е била стартирана, примерно с тази root директория. След като се е стартирала, тая програма изпълнява System Call Charroot и си сме root директориката да влезе и тук е така в Ани. И от тук нататък всичко, което прави тази програма, тя знае, че го прави вътре в директорията на Ани, като приема, че Ани е слеша. Разбирате ли? И от тази нататък, примерно, ако тази програма мисбихейвен по някакъв начин, примерно почне да трие повече неща, отколкото се очаква. И триенето е най-лесният начин да го покажа, може и други гадори да прави. Тя ще може да затрие максимум това, което вижда до слеша си, съответно до тази директорика и нагоре всички останали ще бъдат протекнати. Това е много голям плюс. Тега. Сега, System Call, мана му, man вече root и той е много простичък. Казвате root, казвате път и той връща integer дали успява или не. Нищо повече. Лесна работа, от тук нататък сте сменили root директорията. Не точно. Значи, когато използвате това нещо, ако сте сменили root директорията, обаче не сте направили cd slash или поне cd точка, програмата ви, не change dir, не cd, но в софтуера ви трябва да има chdir. Ако не сте изпълнили chdir, програмата е, въпреки че си е сменила root директорията, все още се намира в директория, която е релативна на първия слеш. Разбирате? Това е проблем. Защото вие си мислите, че сте чарут, нали? Ама на практика все още не сте. И като изпълните командата RM, заминавате, защото вие все още изпълнявате RM-то в слеша. Вашия истинския слеш. И сега нека да го видим това нещо как точно става. Значи първо програмата ви се стартира с слеша, след това тя се смее root директорията, изпълнява root homeany и след това обикновено правите change dir или то chdir syscall към слеш, при което вече вие се намирате в тази директория. Ясно? Тези три неща се случват и нямате никакви грижи. Това е много готино, защото на практика вие сте си стартирали софтуера извън чарута, т.е. релативно на този слеш имате абсолютно всичко, абсолютно всички библиотеки, които ви трябват, за да може да стартирате вашия апликейшън. Освен това, вие там може да отворите логовете, да почнете да си пишете в тях. След това, като си смените рута, ето е тука, вие ако не сте затворили тия файл дескриптори, логовете, които сте отворили, вие все още пишете, чрез тях вие все още пишете в този root, разбирате? Файловете, които са отворени, са все още тук. Съответно, софтуера не трябва да има тия файлове. Тук и на практика единственото нещо, което показвате по този начин с всички последващи команди, стартирани от този софтуер, се изпълняват в чарутната директория. FTP серверите са един от най-добрите примери за чарут within the application. FTP сървъра ви, той тръгва под root, той е стартиран с слеш като root директорика. Стартира си чалдовете, чалдовете му също са ръннати от root първоначално. И това, което те правят е в момента, в който дойде connection, този connection бъде авторизиран на даден юзър, след това сменят root директорията си от слеш на root директорията на този юзър. Тази директория няма бинарки, т.е. дори да има бинарки, там няма библиотеки, там е по-сложно да екзекютнете какъвто и да е код. И другото, което е по този начин, ако това му е root директорията, той няма как изобщо да види файловете на другите клиенти на същата машина, на другите юзери на тази машина. Разбирате ли? Това е много готин начин да го секюрнете, така да го кажем, и да го изолирате в една директория даден юзер.
Съответно, тези тук, както ви казах, те са ръднати под root, обаче в момента, в който си сменят root директорията, напишат чадир, следващото нещо, което правят, е обикновено да си сменят user ID-то на съответния user ID. И това работи и това е начинът, по който се имплементира на адски много места. И съответно никой не може да излезе от чарута, защото апликейшъна вече няма правата да може да прави чарут, да изпълнява чарут и вижда единствено фалчета на Ани. Сколкото и да дава назад-назад на ..... слеша за всички апликейшъни стартирани от и този чарут, и тук където е чарутнал в директорията на Ани, е тази директория. Ясно? Така. Чарута преди да стартира на апликейшън е космата работа. Наистина много космата работа, защото имате една командичка чарут, тя имплементира чарут систем кол. На нея, това е синопсиса, т.е. давате пишете чарут, след това пишете в коя директория и след това опционално може да напишете някаква команда и аргументи към тази команда, които да бъдат екзекютнати в новата директория. Това се използва доста често също за чарутване на сервиси, които сами по себе си не позволяват чарутинг. Т.е. в самия application няма описан чарутинг. Разбирате? Няма го това, което е направено в FTP демончето, което ви обясних преди малко. Обаче тази програма е малко странна. Защото след като се смени от директорията, ако вие не й подадете някаква команда, първото нещо, което търси в тази нова директория е bin.sh или bin.bash. Зависи как е компилиран. И освен това, трябва да знаете, че bin.bash обикновено на Linux-ите не е static binary. Знаете каква е разликата между static и dynamic link binary? Знаете? Не. Добре. Примете го така. Библиотеките са ни отделни файлчета. Това е ясно. Те са отделни файлчета. Имате варианта да вземете всичките отделни файлчета, които ви трябват за дадена програма, да ги сложите в един файл, и най-отдолу под тях да сложите вашия код за вашата програма. И това цялото е една програма. На тая програма не ни трябват библиотеки, защото очевидно всичките библиотеки вече се намират в този файл. Не е така. И съответно това е статично линкната бинарка, защото всичко, което ни трябва, се намира вътре в нея. Само, че това прави много голямо. И на всичкото отгоре, ако всяка една бинарка така правихме, означава, че всичките библиотеки, като например Libsy и разни други, щяхме да ги имаме в абсолютно всяка една бинарка, която имаме на машината. И нещата не стават много добре от гледна точка на пространството, което ще вземем на диска. Особено като се има напред, че това метод е измислен, когато хард диска беше от порядъка на мегабайт, че може би по-малко. Много е старо това нещо. По-малко е било, защото това е 60-70 години. Значи е било към 100 када е бил хард диск. Това е бил проблем с бинарките. И другия вариант е да имате динамични тия файлове с библиотеките и да имате една бинарка, която казва на мен ми трябва библиотека 1, библиотека 2, библиотека 3 и библиотека 5. Ей тия 4 библиотеки ни трябва, за да може да направим, за да мога да стартирам. Има едно нещо, което се нарича Dynamic Linker, което на практика ви стартира всяка една бинарка, която имате на машината. И този Dynamic Linker, като му подадете някаква бинарка, проверява дали тя е Dynamic или Static. И ако е Dynamic, взима имената на библиотека 1, библиотека 2, библиотека 3, библиотека 5. Проверява си в собствения списък дали може да ги намери тия библиотеки. Ако ги намира, ги зарежда в паметта за този процес, след което зарежда бинарката под тях и екзекютва бинарката. И това е най-просто обяснено как работи Dynamic Linker. И сега, почти всичко, да не кажа всичко като бинарки в Linux е Dynamic Linked. Нямаме почти нито една статично линкната бинарка. И това нещо означава, че bin.bash на практика не ни е точно едно файлче. Защото това файлче, за да работи, ни трябват и тия 4 библиотеки. Тази, тази и тази. Така, тези 3 библиотеки, извинете. Linux Gate и LDA Linux SO не ни трябва, защото те са на практика това, което се изпълнява. Те са презаредени за нас. Не? Това, което ни стартира бинарката, е тия двете библиотеки на практика. И тая готина командичка LDD, като я изпълните върху някоя бинарка и ви казва кои библиотеки трябва да имате,
как се казват, за да може да стартирате съответното байнер. В случая на баш, ни трябвате тия трите, съответно, тя в директорията, която ще направим, ето е тук, е така, нека да направим един тест. Така, макар е тук, очевидно, както видяхме от презентацията, тук трябва да имаме lib директорика, е така. Съответно, правим lib. Другото, което ви казах, на това нещо търси bin sh, съответно, тук трябва да имаме mkdir bin. И сега, копираме bin bash в bin. Така. Вдд на bin bash. И това ни казва, че трябва да копираме тази библиотека и тази библиотека и тази библиотека в lib. Ето, копирахме и библиотеките и сега вече мога да направя так, много search файл директори. Избежете койк. На практика, ако пуснем един S3 тук, това, което ще видим е, че то се опита да екзекне и този файл в... и тук трябва да го имам, бе. Имам го. Само да не би да не съм купил, да, имам го. Така, всичко е наред. Опитваме се да го ръмнем, той вика, че няма такъв файл, първото, което е странно. Най-вероятно, а сега няма да го търся в STS къде е, най-вероятно проблема ни не е, че този файл не съществува, а че този файл на практика не може да се зареди всички библиотеки, които му трябват. И тъй като това е common case, който трудно да бъгват начинаещи, аз реших да ви помогна. Има един друг трик. LDD, ако нямате командната LDD, защото е възможно да я нямате на дадена дистрибуция, можете това нещо да го използвате. LDD просто изпълнява абсолютно нещо, същото нещо, което прави Dynamic Linker-а ви, само че с тире-тире лист. Забележете, че това е библиотека, но тази библиотека стартира бинарки. Така може да екзекютвате бинарки. Така. И това нещо може да му кажете в коя директория се намират вашите библиотеки и бинарката, която искате да проверите в тази директория, дали може да се стартира. Ето да го направим това нещо. lib ld linuxo, така, третия лист, третия library path. На точка lib и тук точка bin, да, bin bash. Що не стана? Така, тирер е една друга готина опция, bin bash. Сега ще да го копирам. Секунда. Сега ще обясня. Сменчко ще го обясня и него, само да видя това дали ще се работи сега така. Добре, ако правя грешно е. Чрез точка. Добре, сега това тръгна. Забележете, че единственото нещо, което направих, беше да копирам LD Linux-а. Ама аз нещо съм се объркал, извинете. Значи само Linux Gate-а ни е от линкъра, а линкъра по принцип трябва да го имате и вътре, защото той като стартира вътре, не, бинарката, трябва да отново нещо да и намери всички библиотеки в, и да ги зареди. И заради това ви трябва линкъра вътре. Сега, ето и тук LS команда нямаме на практика, обаче аз мога да направя примерно Ехо звезда и това ни показва, че имаме bin и lib директорики, така както е точно е това нещо тук. Тоест знаем, че сме в тази директорика. Друго важно нещо за този чарут е а,
Ето е този процес. Как може да разберете коя е root директорията на този процес? Proc, pidomo и root. И това ви казва, че на този процес, този процес е тук е така, неговата root директорика е тази. Ясно? Това е готин трик. Сега продължаваме към R опциката. Сега, трябва да го имам това сера. Мисля, че съм го сложил. Добре, нямам го. Сега ще ви го покажа. Освен самите бинарки, и библиотеките също понякога са shared objects. Тоест и те са dynamic linked. И изведнъж се го казва, че вие първо трябва да заредите една бинарка и да я копирате. Тя има 5 библиотеки. Обаче се оказва, че от тия 5 библиотеки 3 рекламират по още 2 библиотеки. И от тия двете, едната рекламира още примерно 5 библиотеки. И разбирате колко космато става, за да може да го съберете това цялото нещо навътре. Кейса е примерно LDD BinLS. Значи BinLS използва тия библиотеки. Обаче, нека да видим какво имаме в LDD на тази библиотека. Мисля, че тази беше. Опа, тази библиотека още иска libpkre и ето е това нещо е тук, libdl, обаче libdl ние ще сме окупирали заради горната библиотека, а тук това не случи. Чакайте да някоя друга. libcrypto. Значи тази библиотека също е dynamically linked. На нея и трябва libz, което е гъзи библиотеката ви тя, за да можете да архивирате, разархивирате. Тоест, libcrypto сама по себе си не може да работи, ако не ги донесете от някъде и архивите, тоест libz. И се оказва, че вие копирате първия файл, след това копирате всичките библиотеки за този файл, след това се оказва, че една от тия библиотеки не ви работи. И LDD-R ви казва обикновено на малък файл като баш, това не ви прави впечатление, обаче which.php, LDD user bin php. Сега, ако трябва да изкупирате всичките тия библиотеки, след това ще трябва да направите едно най-вероятно, тук е така, Kerberos-а. Не тази, от другата страна. Така, тук, от тази страна, вече има в горното нещо върху PHP-то, депим за support. Така, тук го има добре, бе, key. Сигурен съм, че с кръбъто имаше разлика. Добре, не знам коя беше библиотеката, но тук има една от библиотеките, има също допълнителни библиотеки, които не съвпадат с тези, които ще копирате за самото PHP. За да не си играем да го търсим, просто приемете, че е така. И като копирате всички тия библиотеки, така както ни се случи преди малко с баша, няма да ви се стартира PHP и ще ви кажа, че няма такава бинарка. На практика такава бинарка ще има, както видяхме и се случи с баша. Просто няма да ви... линкера няма да може да намери библиотеката, която му трябва и ще се прецакате. Освен това, има един друг кейс. С тире R и вадите на практика допълнително във всяка една библиотека, вие когато сте я правили, тя е имала N наброй функции. Обаче след това взимате нова версия на тази библиотека и тя има плюс 2 функции. Ако искаме да видим дали дадена функция съществува в бинарката ни, която я стартираме, обикновено ако вие имате дадена библиотека, да кажем аз съм копирал това KUtils и той KUtils има всички нужни файлове, т.е. всички нужни функции, за да ми работи едната програма, обаче му липсват, примерно това е точка 1, в точка 2 библиотеката има плюс още една функция, която ми трябва за друг софтуер, който имам в същия чарут. Като се случи това нещо, обикновено софтуера казва еди коя си функция и я няма. И LDD-R, когато го пуснете върху дадена бинарка, директно ви казва кои функции ги няма, т.е. няма библиотека, която да експортва точно тази функция.
Това ми помага, за да се усетите, че дадена библиотека липсва, е стара версия обикновено, това е кейс. С тире R това нещо достъпвате. Обикновено LDD без тире R ви върши работа до момента, в който не вземете, че копирате грешната версия като библиотека. Тоест, ако поддържате повече от една версия на дадена библиотека на вашата машина, което е много често случай с OpenSSL специално, може да имате точно такъв проблем и тире R ще ви покаже по някоя функция ви липсва и вие като гугълнете ще трябва да намерите, че това е еди коя си нова библиотека и ще се усетите, но то ма е грешната версия. И ако го правите за достатъчно дълго време, още първия път, като видите, че дадена функция ви липсва, ще проверите коя библиотека на практика сте копирали и ще установите, че сте копирали грешната и ще оправите положението. До тук някакви въпроси? Няма. Да е. Така. Имаме друг проблем. В чарута нямаме девайси. А пък доста от програмите, да не кажа всички, работят с девайси. И тези девайси трябва да бъдат създадени. Обикновено минимума, който ви трябва за да направите примерно демонче да работи в чарут, това ви трябва DevZero. Dev 0 е много важно, защото иначе демоните не могат да се демонизират. Не, те отварят Dev 0, като заменят файл дескрипторите на Sutadin, Sutadout, Sutadr с Dev 0 и след това форкват и след това чак стават session лидери. По този начин те се дисконектват от терминала, на който сте ги стартирали. Обаче ако няма Dev 0, те могат да отворят Dev 0 и си остават вързани с този терминал. В момента вие, в който затворите този терминал и апликейшена се опита да пише на този терминал и апликейшена умира. Освен това, обикновено, ако програмата изисква някакъв randomness, примерно използва rand и някакви други подобни функции, тогава ви трябва Dev random или Dev random, защото оттам се взима randomness-а на Linux и Unix машините. Linux машините, извинете. Така, ако случайно на application е примерно screen програмата, която задължително изисква TTY девайсите или PTS девайсите, то тогава и тези трябва да ги създадете вътре в чарута, иначе тази програма никога няма да може да се стартира. Имате един друг частен кейс на девайс, той не е баш девайс, това ви е socket файла на syslog-а. Syslog демоните ви могат да експортват multiple сокети, но стандартният им е devlog. И ако вашия application по принцип използва syslog facility за логинг, вие трябва да имате devlog, иначе вашия application никога няма да логне нищо. И това нещо го правите като едитвате конфигурацията на syslog-а за rsyslog и syslog-ng, а за стандартния syslog, стария, трябва там може да му дадете плюс още тире B ли беше нещо подобна опция. Давате му още една такава. Първо му давате примерно тире B dev TTY dev log и след това му давате още еднъж тире B dev, не dev, ами в случая беше Fedora Home Hackman CC dev log и втората директорика е де-факто вътре в чарута и по този начин syslog-а слуша на двата сокета. Сега, ако не знаете как да си ги направите тия девайси или просто ви мързи максимално да мислите какви девайси трябва да създавате вътре в чарута, хората са помислили за вас. Има една командичка make dev с главни буквички. Не, така е. Не, очудих се, ясно е така. И тоя скрипче, което ви създава на практика всички основни девайси. Създава ви дървото с всички основни девайси в дадена директория, която вие му кажете. By default това го няма на повече дистрибуции, трябва да си го инсталирате допълнително, т.е. трябва да потърсите да си го инсталирате допълнително. Ако не, това го няма, винаги може да фолбекнете към стандартния начин с mkanot. Сега как става номера с mkanot? Еми, отивате в dev директориката, dev l, тук ни трябва, ако казахме 0, 0, random и random. И тук виждаме че това са character девайси, цето го значи character девайс, може да са block девайси, ако тук има B и
major number им на всичките е 1, minor number на 0,3, на random 8, така нататък, mk not, тире, тире, help, хоп, почти го оцелих, така, mk not, def, примерно 0, и тук му казваме бъто след или преди, да, преди. Така, 1,3 ще ни създаде, 1,3 ще ни създаде def 0, но, добре, не, 0. Съответно, вие като ги видите тия часълца, като видите хелпа на mk not, и изведнъж вече може да направите абсолютно всички девайси, които ви трябват по метода на copy-paste. Така. Това с девайсите е много добър въпрос. Значи това с девайсите по принцип въпросът е трябва ли да го направим преди да сме чарутнали апликейшена или в ако апликейшена сам се чарунтва после. И сега интересното е, че и двата случая са възможни. Единият вариант е, когато апликейшена използвате системната команда чарут, а не syscall чарут, не системната команда изисква да направите директорията, да копирате библиотеките и така нататък. Обаче, ако апликейшена ви по принцип няма нужда от тия девайси, няма нужда да ги крейтвате вътре. Но ако него те му трябват, те трябва да се крейтнати преди да сте стартирали апликейшена. В другия кейс, когато вашия апликейшън по принцип е работи с, в слеша, но чарутва за даден юзер, примерно, след като чарутне, има възможност да е написан така, че той да отваря отново, примерно, devlog, допълнително не, той да си го е затворил по-рано и да го отваря отново, или пък да отваря отново devtty edi кой си, или dev0, или dev0. Ако това се случва във вашия софтуер, то тогава девайсите пак трябва да ги има вътре в чарутните environment. В child, да. Не в parent, а в child. Така, тъй като цялата работа с инсталиране в чарут на повечето хора е изключително трудна, много хора се плашат от LDD и копиране на бинарки и така нататък. Доста от дистрибуциите дават лесен начин за инсталиране в чарут. Аз тук съм ви показвал първо на Red Hat как стават нещата. Създавате си една директорика и изпълнявате долната командичка rpm-root, ето е тая директорика. И му казвате -init db. Това ще направи така, че на практика в тази директорика и в етия вътре в нея ще ви направи database файловете за rpm командата. След което искате да инсталирате един RPM вътре в тази директорика VM1, казвате му -root VM1, при което той си чарутва след като е отворил пакета и го инсталира в тази директория, където трябва да правят са пакетите, не така както RPM се работи по принцип, просто не го прави в слеж, а го прави в етая директорика. Много полезно, много лесно, много удобно. Другия вариант е принципно да използвате направо Package Manager отгоре и под Red Hat базираните, това е Yum, направо му казвате install root е тази директория, казвате му е тия неща и то инсталира и тия пакети. Без грижи, няма LDD-та и така нататък. Ако тръгнете по този начин, гарантираме, че в един момент от времето ще ви трябва нещо, което не е на пакет. И в този момент ще трябва да знаете как се прави на ръка. Аз затова тръгвам от там. Под Debian нещата са малко по-различни. Там може да правите абсолютно целият Debian вътре в една директорика с една командичка, която се казва debbootstrap. И там, от тази нататък, вече като сте инсталирали Basic Debian, може да инсталирате съответно каквото си искате с apt-get вътре. Чарутвате в тази директория и apt-get. Един колега така се инсталира Debian в друга директория на неговия CentOS. Аз така съм инсталирал други Debian-и в Debian, като ми се налага да тествам. Дава ви лесен начин да инсталирате друг софтуер. И последното нещо, което трябва да ви спомена за чарута, е едно тулче, което се казва BusyBox. BusyBox-а ни е много весела програмка. Тя е едно binary, което включва в себе си функционалността на, да кажем, 50. Байнерите. Като идеята е, че това не включва всичките им функционалности, но най-бейсик функционалностите. Примерно, включва ви bin bash, обаче не ви включва целият shell bash синтаксиса, ви включва само на sh синтаксиса, което е доста по-малък. Включва ви ls,
Обаче не ви включва advanced опциите на LS, а ви включва само LS и long листинга и това е. Включва ви SOT, обаче не ви включва някакви по-advanced алгоритми на SOT. Включва ви ifconfig, обаче не ви включва по-advanced неща на root командата и така нататък. И, тоест, ако ви трябва просто да рънвате някакъв application, който да има 5 команди в себе си и не искате за всяка една от тях да копирате отделни бинарки, компилирате си BusyBox с нужните неща, защото не може да му кажете дали да има binbash, дали да има ls, дали да има ln, дали да има rm и така нататък. Казвате му с какво искате да го компилирате, компилирате го и след това си копирате само BusyBox и правите линк от RM към BusyBox, от binbash към BusyBox, от ls към BusyBox и така нататък, всичко към BusyBox. Базирано на името, с което сте го стартирали байнерито, то ви дава тази функционалност. ls, rm, cd и така нататък. Ясно? Решава проблема да копирате много бинарки. Улеснява го и съответно някои неща няма да работят, ако решите да ползвате bash скриптове върху shell на BusyBox, защото bash е доста по-адванст от BusyBox. Така, някакви въпросчета? BusyBox се ползва на страшно много места. Примерно BusyBox се ползва всичките Open върта, DD върта, Tomato върта, всичките embedded девайси слагат BusyBox. Android не съм сигурен доколко точно BusyBox ползват, а по-скоро някога са си клонирали кода на BusyBox и в момента тяхното почти не прилича на BusyBox, разбираш? А, може да се рутва, не знам, не съм запознат там. В тая насока телефона ми е пълна черна кутия за мен. По принцип BusyBox се ползва в някои дистрибуции в init-дътата, за да дава функционалност LS, LN, MKNOT, MKDIR и така нататък, без да копирате тия команди, т.е. да имате един shell, който хем е shell, хем има всички нужни команди за основна работа с shell и можете да продължите от тази нататък, без да копирате излишно други бинарки. Други въпроси? И ако нямате въпроси, аз ще ходя. Домашно има го на сайта, за сайта тренинг и всека лъка. Така, аз инсталирах нов модъл. Стария модъл, ето и тук вижте, пише стария сайт, може да кликнете там. И ако сте си направили акаунт там, вашия акаунт е тук на стария сайт, не е на новия, на стария. Все още не съм синкнал форуми, юзери, такива неща от стария сайт, така че може би най-добрата идея ще бъде сега това нещо да го направя за guests, да може да се отваря всяко едно нещо. Чайте се логна. Много точки видяхте ми паролата. Administration, не, тук Edit Settings, не, Turn Editing On май беше. А, тук е. Хоп, над... Не. Guest Access, Yes, готово. Сега и Save, готово. Значи вече и като Guest ще може да се логвате в този курс. Тук го има домашното вече сложено. Вече съм линкнал презентациите тук. Логин с гест. Бродкастите си стоят на Twitch-а за момента. Ето презентацията за виртуализацията, за чарутинга. Ето ви го домашното е тук. Е така. Ето ви допълнителни материали за чарутинг, допълнителни материали за виртуализацията. Ще апдейтвам и ще слагам още неща, ще преместя всичките ресурси от стария модъл от тук. Дайте ми време, нямам физическо просто време да го свърша и това нещо. Но тук си гледате нещата, тук са ви домашните, тук за хората, които не са разбрали хауто за как се изпраща домашно. Важно е лайвстрима къде се намира, съответно на лайвстрима на този линк се намират и записите. Там може да си и гледате. Информацията за IRC-то, информацията за Grizzly, който му трябва Linux и просто иска да няма си от тях и му трябва достъп, ето тук може да си направи акаунт. И това от мен. До следващия път.